Здравейте! С пожелания за здраве, успехи и удовлетворение през новата 2016 година започваме предаването на Чаша вино. И през новата 2016 ще продължаваме с срещите ни на Чаша вино, с интересни хора, хора, които ни зареждат с позитивизъм, имат свежа гледна точка към света. И тази среща е такава с едно младо момиче, 22-годишната Савина Топурска от Благоевград. Тя учи съвременно изкуство в Висше училище по изкуство и дизайн в Валенсиен, Франция, и абсолютно категорично отричат тезата, че младите хора не се интересуват от нещата в света, интересуват се само от собствените си забавления. Нищо подобно. Савина Топурска е от младите хора, които всъщност май носят промяната в света. Савина Топурска на Чаша вино по телевизия Дарц. Добре дошла на Савина Топурска в родния Благоевград. На здраве! На здраве! Как Благодаря. Как изпрати 2015-та? Как посрещна 2016-та година? 2015-та изпратих чудесно с моето семейство. Разбира се, нова година, както го наричаме, всъщност и последния ден от старата година, който е ден за размишление, не само за празненство. И в този ден всеки мисля, че се сеща за всичките изминали дни през цялата година. Така и направих и аз. И установих, че за мен лично годината е добре преминала. И кои са най-силните и акценти 2015-та за теб, за твоето творчество, за твоя растеж? 2015-та беше изпълнена с много проекти, които бяха реализирани, както и с много нови идеи за следващата година. Като, може би, един от тези, които беше завършен, беше изложбата, която се състоя в арт-салон на Благоевград през май месец. Правих няколко стажа, пътувах и така. Завърших успешно учебната 2014-2015 и сега започнах новата учебна година, т.е. през септември. Имаш едно предизвикателство пред себе си, което започна в 2015-та, ще завърши в 2016-та, и това е един международен конкурс онлайн, в който ти участваш заедно с още творци от Европа, може би и не само от Европа, или сега ти ще разкажеш повече за него? Да, конкурсът се организира от една от най-големите фирми за производство на картони във Франция, като той е международен. Това мисля, че е седмо издание на конкурса. Участват кандидати от Испания, Португалия, Франция, Белгия, както и участници от всички френскоговорящи висши учебни заведения за изкуство в Европа. Така че конкурсът си е европейски, но е пак международен. И така, аз участвам всъщност в три раздела, като единият е за фасадата. Изискването беше да се направи предложение какво да бъде сложено като, как да го нарека, като флаер върху самата сграда, като трябваше да се създадат 6 пана, 1,20 м на 9 м. Тоест проект, или проект, да си се направят самите пана? Не, проект. Трябва предложение, в смисъл идеята. Да. Т.е. след това вече ще изберат от кандидатите едно от предложенията, което там изборът ще е изцяло от журито. След това другата секция, раздела, в който участваме, е с фотография. И третото е с свободна техника, където се боря за наградата на публиката. Там участвам с живописна компютърна графика. Представям 5 творби, като 3 от тях бяха в изложбата тази година в арт-салон на Благоевград. Това са портрети на момичета в гръб, като от тях почти нищо не е останало, тъй като те са изцяло обработени с компютърни програми, за да придобият една перфектност, така да го нарека, изящност на формата, тъй като не ме интересуваше толкова реалността, колкото самата форма
изяществото и прецизността на нещата. В същото време търсих и намирам интересно портрета в гръб като цяло, като сюжет, тъй като за мен е това едно отсъствие и присъствие на човек. Него го има, но може и да го няма, ако не успеем да го разпознаем. И това беше идеята. Като цяло проектът е с сюрреалистичен характер. И така, другите две творби, с които участвам, те не са в тази серия. Едната е на две тела, които са едно за друго. Има едно преплитане на форми. И отново има този сюрреалистичен характер, който споменах. Наистина това е, нали, кое е истинно и кое не е. Къде е тази граница? Това е моята идея. И третата творба, т.е. последната, тя може да бъде истина, за съжаление, но исках да пресъздам един фантастичен свят, който не може да бъде. И исках да меся тези две неща в едно. И така се получи един пейзаж, в далечината на който виждаме една експлозия на бомба, може би атомна, като облаците, които виждаме, те са в розово-сини цветове, което абсолютно не отговаря на една реалност при такава ситуация. И именно това ме интересуваше, да намеря красивото в грозното. И тъй като се сблъсках с... Установих, че хората в днешно време не искат да видят някои неща и си затварят очите за някои неща, което го разбирам, тъй като и това са доста трудни неща за приемане. И исках да го представя по красив начин, за да бъде по-лесно достъпно за хората и по-лесен, да намерим по-лесен начин да говорим за тези проблеми. Тъй като бях така доста, бях свидетел, може би по-близо, бях свидетел на атентатите, които се случиха във Франция. И това нещо ме провокира да работя в тази насока и да сблъскам двата свята, нереален и този, който е реален. Защото в такива моменти човек се запитва истина ли е това, което се случва. Ти живееш във Франция. Къде беше по време на атентатите във Франция, които наистина разтърсиха света през миналата 2015 година и продължават така да държат в напрежение? Къде беше, какво беше усещането, какво се промени от тогава за най-обикновените хора? Ами аз в този момент, то беше вечерта, бях в Белгия, близо до границата в един град, на спектакъл. Беше на отварянето на фестивал за съвременно изкуство, Next Festival. И присъствах на съвременни танци. След като излязох от залата, всички бяхме в еуфория, имаше светлинно шоу на сградата, хубави неща и получихме съобщение, че във Франция има атентати. Нищо не се знаеше за момента. Така прибрахме се, минахме границата 30 минути преди да затворят границите въобще на Франция. Но аз лично се почувствах все едно се прожектирало нещо в главата ми, че можеше и аз да бъда в тази зала Батаклан, която беше в Париж, тъй като и аз бях на спектакъл, свързан с музиката и някак си го преживях доста силно. Прибрах се доста късно вечерта и цялата нощ следих новините. Всяка секунда имаше, те бяха серия от атентати, така че нещата се натрупваха просто. Терористите мислят, че отидоха прекалено далеч този път. В живота във Франция на обикновения човек може би не се промени, но мисленето се промени, тъй като аз имам и колеги, които идват от страни като Сирия, от Африка, Того, от Либан, където за тях атентатите са ежедневие и те може би не го почувстваха по същия начин, както у нас.
но един мой колега каза, че вече няма сигурно място на света. Тъй като те са дошли в Европа, за да се почувстват на сигурно място, но вече не е така. И това е нещото, което промени. Вече хората не живеят в сигурност, въпреки че живеем в свободни страни, демократични. И това е като цяло. Всеки го прие по различен начин, тъй като се засегнаха различни теми. Примерно имам много колеги, които са мюсюлмани. И за тях беше по-скоро погледнат проблема от религиозна гледна точка, тъй като те се почувстваха както също, както терористи. Имаха страх да бъдат обвинени от останалите, тъй като изповядат тази религия. И станах свидетел на моя колежка, която изнесе реч пред цялото училище и се разплака, и беше доста силно като момент. Смятам, че днес живееме, отваряме нова страница в съвременната история на света, в които терористичните атаки заемат своето място, за съжаление. А изкуството може ли да участва в този диалог при поставянето на въпросите за религията, за различните етноси, за точно за отношението на хората към агресията, която в един момент може да бъде пък всъщност израз на слабост? Къде е мястото на изкуството, на съвременното изкуство, с което всъщност ти се занимаваш? Ами именно това е... Това е нещото, което се интересува на авторите. Всеки от нас търси своя начин и въпрос, по който и както да работи, за да промениме нещо в света към по-добро. Всеки поставя различни въпроси, като не даваме отговори често пъти. И целта е единствено да се провокира съзнанието на хората и да спреме тези ужасни неща, които се случват. Тъй като според мен тероризма и въобще това, което се случва в исламска държава и всички от тези младежи, които заминават от Европа да се бият на страната на исламска държава, за мен това са просто изгубени хора. Не, че те са лоши, просто са попаднали в неточния момент, в неточното място и липсва образованието, липсва семейната среда, липсва любовта от приятелите, от близките и това е отговора на нещата, когато нещо не е както трябва. Според теб това ли беше знаковото събитие на 2015 година, това, което се случи в Париж, атентатите? Или можеш така, ако се върнем към една ретроспекция, ти си млад човек с отношение към това, което се случва в света, не си апатична, не си безразлична, творец си? За съжаление, има много други събития, които не са по-малко лоши от атентатите в Париж, които също маркираха тази година, като всички природни бедствия, които се случиха навсякъде по света. Въобще цялата война в исламска държава, която се случва, емигрантите, които напускат своите страни, за да дойдат в Европа. Всеки от нас преживява този ужас по различен начин. И ние като хора, които трябва да ги посрещнем тук, за нас също това е един вид шок, как да реагираме. И често пъти хората се обръщат негативно към емигрантите. Друг е въпросът, че има и икономически мигранти, но за да си икономически мигрант, значи, че има нещо, което не е както трябва и ти не успяваш да живееш добре в твоята страна и това също е силна причина да търсиш по-добро. Така че войната не е единствената причина за бягство. Разбира се, имаше и много положителни събития, които се случиха в света, най-различни. И се надявам да има все повече такива различни изложби, спектакли. Всичко това използва света с положителни емоции. От положителните открития в науката. Открития. Също. Да, каза положителни неща и в
това, което изради всъщност и нещата от изкуството, спектакли, неща, които са свързани точно с това да покажем красивата част на света. Какво обичаш да гледаш ти, като каза, че си била на спектакъл модерен, съвременното изкуство през твоите очи, как го намираш, разбираемо ли е за хората, как го усещаш ти? Именно там е, може би, проблема, че изкуството става неразбираемо за голямата маса хора, но това и проблем, и не е проблем, тъй като може да бъде мотивация за хората да го почувстват и да отидат към него. Съвременното изкуство е толкова разнообразно, толкова широко отворено. Има толкова видове изразни средства, така че всеки един от нас може да намери онова, което харесва. Дали фотография, дали видео, дали текстови форми, някакви, да, изразни средства. По всякакъв начин. Просто границите на изкуството преминаха, т.е. не съществува такива. И просто трябва да го поискаме, за да го разберем, според мен. Тъй като вече фотографията съществува, не е нужно да пресъздаваме реалистично нещата около нас. Това може да го заснемем, но чрез съвременното изкуство може да провокираме мисълта, да покажем нашата вътрешност. И най-интересното е, че съвременното изкуство най-много прилича на формите, които откриваме в пещерното изкуство. Така че може да се, въпреки че концепцията е съвсем различна, но може да се замислиме, че всъщност всичко, което е съществува, отново се създава да се съществува и се връщаме към старото, което не е старо, а просто откриваме онова, което не сме видяли по-рано, според мен. И интересен е този процес на, как да го нарека, на, може би, на сферичност в нещата, които на цикличност. Съвременното изкуство в България и във Франция, ако трябва да направиш една съпоставка, от една страна и като артисти, и от една страна и като, от друга страна всъщност, и като публика, като хора, които го употребяват, и като място то да съществува. Каква е съпоставката през твоите очи? В България съвременното изкуство е по-ново, отколкото това в чужбина, и е по-съвременно, отколкото това в чужбина, тъй като тук съвременното изкуство е едва на, може би, 30-ти на години, докато в чужбина е доста по-давна. Разбира се, това има своите отражения. Тук има много по-малко автори, които работят в съвременното изкуство, по-малко творби, но това е началото, според мен, за едно развитие. Тъй като с влизането в Европейския съюз, отварянето на границите, нещата стават все по-свободни за нас, да пътуваме и да виждаме други неща, да се сблъскваме с това, което са направили нашите съседи, и да се развиваме. Мисля, че не може да съпоставяме кое, какво е тук и там, тъй като това са два различни свята, както го наричам често. И аз лично прелитам от този и правя един вид мост с самолетите от тук до там. И моето най-голямо вдъхновение е от тук, от България, което със средствата, които научавам там, се опитвам да го пресъздам, да го покажа по различен начин. Космополитни ли са днешните млади хора? Зависи. В глобалния свят? Зависи. Има различни хора с различни усещания и вярвания. Всеки от нас решава докъде да стигнат границите му, докъде да отиде, а не, това не са границите на нашия град, а
А това дали може да караме кола или не, докъде може да стигнем пеша или с кола, това са абсолютно нашите... докъде може да стигнем с нашата мисъл. И това е, променя всичко. Защото тогава даже може да преплуваме океана. Да, с какви хора се срещаш във Франция? Кои са на твоето обкръжение, някои... С най-различни, с... Основно с хора от изкуството, тъй като съм в университет по изкуство, така че от сутрин до вечер имаме лекции. Всичко, което правя, е свързано с изкуството, така че основно е с такива хора, но това, те са от най-различен вид, как да кажа, не са само художници, те са танцори, писатели, критици, просто хора, които се занимават с създаването на изкуство и всичко свързано около него. Но разбира се, имам и срещи с обикновени хора, които работят в най-различни сфери. И е изключително интересно да се разговаря с такива хора, тъй като в този момент разбираш ти къде си до тях. И колко си излетял в мислите си. И някакси връщате към реалността и разбираш техните проблеми. И това те мотивира да помогнеш по някакъв начин, когато хората имат нужда. Защото всеки от нас има нужда от каквото и да е. Всеки има... Всеки се радва на нещо ново, когато получи дори една дума, дори една нова информация, че утре ще е по-топло или по-студено. Така че е интересно. Да разговаряш с различни хора, смятам, че е изключително обогатяващо. От най-различен вид, те да знам, от счетоводители, от техници, от... музиканти, от всякакви. Всичко е черпене на информация и като нова книга в библиотеката. Срещите на чаша вино сигурно са нещо обичайно за французите, нали? Те обичат чаша вино на обяд, може би чаша вино вечер и разговорите на чаша вино. Ами да, те когато похапват и когато имат време, го правят много дълго време. Така че има и чаша вино или чаша шампанско, за всеки регион си е различно, сорта вино, като не всички са такива познаватели, за каквито ги мислиме в вината. Ние също тук може да се славиме с нашите лузия, които имаме лозови масиви в нашия регион, производителите на вина, въпреки че са наши родители, дядовци, нали, така нататък. Те също го правят с огромна любов и е много интересно, тъй като във Франция е забранено да се произвежда алкохол вкъщи, а ние пък тук имаме шанса, въпреки че има акцизи и така нататък. Така, в контекста на разговора стана въпрос нещо за не че са лоши хора. Говорихме за как бежанците, мигрантите, дори тези, които по някакъв начин изразяват себе си чрез агресията или се съпротивляват на света и на всичко, което се случва. Това ли е погледът ти към хората? Няма лоши хора, просто има хора, които са попаднали в неточната ситуация, обстановка и свят за тях. Значи, когато хората са лоши или добри, това е вече един резултат от дадено нещо. Така че има и лоши и добри хора, но поставяйки това определение, трябва да се замислим какво е довело до тук, според мен. И на мисля върху тази тема беше един разговор с един социален асистент. Както вече споменах, че е интересно да се говори с всякакви хора. Което жена работата и е да разговаря с такива хора, които са изпаднали в трудна ситуация и да им помогне да намерят даден вид решение в живота.
И тя ми е разказвала за различни видове случаи, в които хората са достигнали до този момент, че стават изключително лесно манипулативни за всякакъв вид хора. И там е момента, там е деликатният момент, когато трябва да се внимава с този човек, тъй като той може да поеме по лошия път. Край сме на предаването и понеже казахме, че французите обичат срещи на чаша вино, това важи и за българите. Да, разбира се. Ние ще ти подарим бутилка вино, която може би ти ще занесеш във Франция с твоите приятели, с хората, с които общуваш там и да им покажеш, да им демонстрираш колко хубаво вино се произвежда в Югозападна България. Добре. Заповядай. Благодаря. Това е за теб. С пожелания за една успешна 2016 година, какви са твоите очаквания? Имаш ли дългосрочни очаквания или твоите стъпки към нещата са малки и са така постепенни. По-чести, постепенни? Да. По-скоро това, да. По-скоро това. Ставям си малки цели, пък после, между другото, се стремя да станат по-големи и така да си намеря начина за постигане на това, което искам. Мисля, че това е по-сигурният начин. Да бъде на здраве с Савината Пурска. Гост в предаването на Чаша вино беше младата Савината Пурска, на която от сърце пожелаваме успех.